Защо е тъмно? Защото тя умира. Умира? Защо? Защото се скъса нишката на светлината и целият ти свят се разпадна. Но аз не искам да умира. Не може ли да се направи нещо? Трудно се създава нов свят. Нека поне да опитаме. Добре, опитай. Дай нова светлина. Ако пожелае да се хване за нишката, тогава има надежда. Колко много светлини! Всички възможности на Вселената. Толкова е прекрасно! Но аз се губя сред цялата тази безкрайност. Всичко непрекъснато трепти и се променя. Избери си това, което счетеш за ценно и ще го вградим в кристалите на небето. Олтарът небе ще раздели горните движения от долните и помни. Всичко, което ще преживееш в човешкия свят, тъжно и радостно, страшно и възторжено, победи и поражения, всичко е скъпоценно и идва от съкровищницата на небето, то ще бъде твое, твоята лична история. Thank you.
Всички тези удивителни движения са като океан, който ме блъска от една крайност в друга. Издигни решението си като твърд посред водите и вълненията и посей в него семето на твоето намерение. От него малко по малко ще израсне твоята реалност, избор след избор, възприятие след възприятие, съждение след съждение. Ще ги подхранваш с откритията на мисълта, докато израсне нависоко и в него свие гнезда ятото на вечността. Ангелите! Искаш да кажеш, че те ще кацат в моя свят? Само ако им предложиш превъзходни плодове. Защо дървото повяхна така? Защото от семето до плода се съдържа целият му път. Няма ли някога пак да разцъфне? Ако искаш нещо да се повтори, ще трябва да завъртиш колелото на дните, месеците и годините и да внимаваш на дневната и нощната светлина, защото всичко се управлява чрез светлината. Thank you.
От луната се посипаха толкова много бляно. Откъде се вземат те? Сънищата са голяма тайна. Нека духът ти отвори око в дълбоките води на отдавна забравени спомени, а също в мечти, които кръстосват въздушните течения и така ще изпълни бездните със сънища, които очакват да бъдат забелязани и да получат нов живот. Чувствата са най-прекрасното нещо на света. А виж какво стана! Унищожават всяко добро намерение в мен.
дори помежду си се бият. Ще изядат душата ми. Така е, защото си оставила всичко да подивее. Нали така стана и предния път, защото не пое отговорност за тях? Запомни, ти си техният стопанин. Не оставяй чувствата и страстите да вилнеят, а ги овладей и тогава те ще станат най-добрите ти приятели. Но те всички ръмжат, скимтят и са гладни. Нахрани ги с музиката на сърцето си. Гладни са за нея. За музика ли? В сърцето на човека има трон, от който извира песента на живота. Всяко естество на душата идва пред този трон да изказва желанията си и трябва внимателно да изслушваш всяко едно. Не пропускай нуждите на никое. От най-забележимото до най-малкото. Но помни, не позволявай на никое от тях да сяда на трона. Единствено духът на любовта има право да седи на трона на сърцето. Всяко друго естество може да бъде превзето и да стане проводник на смъртта и мрака. Само любовта устоява. Освен това, тя е премъдра. В песента й се преплитат гласове от речта на всяко естество и така всяко се насища със своята музика. Когато нейната песен се лее свободно, щастие и красота изпълват земите на душата и тогава човекът прераства в Творец. Песен в детето на Орфей и пренарежда световете. Прозвънват чудно гласовете в кристалните води на Яро. Танцуват ангели, танцуват хора и даже древните звезди, повикани с гласа на красотата. И промисъл чертае път, довеждащ до Създателя. Звездите, птиците, децата, реките, цветната дъга са само имена на любовта му, разпръснати в реалността.